Първото разследване касае сделка с изключително голямо количество метамфетамини. Става дума за 5 кг и 800 грама екстази, което се е случило в четвъртък срещу петък на територията на Бургас. Лицето, което е държало това високо рисково наркотично вещество, е било задържано в момент на сделка, като е имал намерение да продаде този наркотик, това екстази, на лице за сумата от около 42-43 хиляди лева. Второто разследване е под ръководството на специализираната прокуратура. Касае разследване на организирана престъпна група, занимаваща се с държане и продажба дори на огнестрелни оръжия. В рамките на операция, която се проведе вчера през деня, са открити общо 14 пистолети, 6 пушки, 5 цеви, 36 пресовки хексоген, това е взривно вещество, 556 броя патрони, около 30 гилзи, пълнители 7 броя, установили са капсул-детонатори 77 броя, взриватели за гранатомет 3 броя, взриватели за гранати 4 броя и множество други огнестрелни оръжия и боеприпаси. Към момента по закона за МВР са задържани общо 5 лица. Третото разследване, то е и трето по време на извършване на активните и явни процесуално-следствени действия, се ръководи от Софийска градска прокуратура и касае държане на изключително голямо количество наркотично вещество, 80 кг хероин. Активните процесуално-следствени действия са проведени тази нощ на територията на Студентски град. Установени са два куфара с общо 162 пакета хероин, всеки от около половин килограм. Извършен е наркополеви тест, установено е категорично, че се касае за високо рисковото наркотично вещество хероин, което по първоначални данни е на стойност около 2 милиона и 700 хиляди лева. Две лица са задържани за срок от 24 часа и в рамките на днешния ден дежурният прокурор от Софийска градска прокуратура ще установи дали са събрани достатъчно на брой доказателства и абсолютно сигурен е и той при предварителната информация, с която разполага, че лицата следва да бъдат задържани, доколкото престъплението се отличава с изключително висока степен на обществена опасност.